Здравейте, приятели! Вие сте с Балкан Фолк, аз съм Весела Кънчева. И днес ни предстоят интересни минути, защото ще посветим времето на предаването на първата част от обзорния филм, който направихме за 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2018. Музикалният форум се проведе на Българското Черноморие през втората половина на месец август. В него взеха участие състави от България, Русия, Латвия, Грузия, имаше от Узбекистан, Черна гора, Великобритания, Канада, Израел, Иран, Индонезия и от далечна Южна Корея. Останете с нас, за да се потопите в фолклора на всички тези държави. Фолклорът – споделено познание. Минало, настояще, бъдеще. Под това мото се проведе тазгодишното 8-о издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 23 август до 2 септември 2018 година изява в най-високия форум от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ имаха повече от 2000 участници на различни възрасти от над 100 вокални групи, танцови състави, оркестри, ансамбли и състави за пресъздаване на народни обичаи. В рамките на конкурсните програми своето фолклорно наследство представиха участници от България, Русия, Латвия, Украина, Грузия, Узбекистан, Черна гора, Великобритания, Канада, Израел, Иран, Индонезия, Южна Корея. От създаването на шампионата градове-домакини са едни от най-живописните български черноморски селища – Бургас, Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас, Обзор. Организатори на Световния шампионат по фолклор World Folk са Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО, в която членуват над 450 фолклорни международни фестивала, Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ и Световната фолклорна академия. За трета година Световният шампионат по фолклор се състоя под патронажа на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО. Форумът се проведе в партньорство с голям брой общински структури, дипломатически представителства, бизнес компании, електронни и печатни медии. Всички концерти, официални церемонии и съпътстващи събития бяха достъпни до интернет потребителите от целия свят чрез специално създадена платформа за видеоизлъчване и DNIT проект на екипите на ЕАФ, Еврофолк ТВ, основен медиен партньор на шампионата и Нетера ТВ. Как световният шампионат по фолклор набира международна популярност и какви са стимулите на участниците за изява в него? Идваме от Джакарта, която е много далеч от тук. Имахме 20 часов полет, за да дойдем в България. Съставът участва за четвърта година тук. В този фестивал участваме за втори път. Преди 3 години също бяхме тук и спечелихме голяма награда. Останахме много доволни и решихме да дойдем втори път и още веднъж да се представим пред публиката. Дълго търсихме фестивал, на който да участваме. Видяхме в интернет, че няколко латвийски групи вече са идвали тук. Аз попитах техните ръководители по какъв начин се провежда фестивала, а те ми казаха: смело тръгвайте, няма да съжалявате. И така дойдохме. Много сме доволни. Много е хубаво. Ние сме запознати с Европейската асоциация. 70% от нашите участия в фестивали са благодарение на ЕАФ. Разглеждаме сайта ви често. Ние смятаме, че това е най-важната организация, според мен, в целия свят, що се касае до фолклора. Миналата година участвахме в фестивал с конкурсен характер в Санкт-Петербург, Интерфол. Там получихме сертификат, че може да вземем участие в този шампионат на територията на България. Направихме всичко възможно, за да дойдем. Министерството на културата на Пермския край ни подкрепи и така дойдохме при вас.
Миналата година участвахме в международния фестивал Еврофолк и получихме покана за световния шампионат. С удоволствие дойдохме. Готвихме се дълго и ето ни тук. Това е празник на фолклора, на мира, на дружбата. Щастливи сме. Ми сме били пред две години. Преди две години участвахме в световната купа, спечелихме златен медал, купа и дипломи, както и покана за този шампионат и ние отново дойдохме. Щастливи сме, че сме тук. В световния шампионат за втори път участваме. Какво ви върна тук? То се идва от организаторите, емоцията, която е тук, тя ни върна. Това също, че искаме да се покажем, да някой да ни оцени труда. Основни цели на организаторите на световния шампионат по фолклор World Folk са съхраняване, възраждане, развитие и популяризиране на фолклорното наследство на отделните европейски и извъневропейски народи, създаване на условия и стимули у отделни общности и групи за издирване, заучаване, пресъздаване, разпространяване и предаване от поколение на поколение на различни елементи от нематериалното културно наследство, формиране на чувство за идентичност, насърчаване толерантността към културното многообразие и творчество на човечеството. Тези цели намериха израз в таз годишното мото на форума. Фолклорът – споделено познание. Минало, настояще, бъдеще. Миналото трябва да се запазва. В настоящето трябва да се предава, а в бъдещето и нашите поколения трябва да запазят духа на българския фолклор. Човек, който носи в сърцето си фолклора, той носи и силния дух на българина. We see the folklore as Виждаме фолклорът като много важна част от нашата идентичност. Капке за нас и особено за палестинския народ е един от главните компоненти за съхраняване на нашата идентичност, за запазване на нашия език. Гледаме на това по този начин. Това, което правим ние, първо показваме на най-младите как да свирят и второ популяризираме колинтанга на редица шампионати по света като този отново и отново. Българският фолклор е жив. Българският фолклор битува в живота ни. Той не е само изкуство за сцената. И много се радвам, че младите хора се гордеят като изпълнители на фолклора и като носители, предават го на децата си. Това е най-ценното. Официалното откриване на 8-я световен шампионат по фолклор World Folk се проведе на 24 август на сцена Арена в черноморския курорт Свети Влас. По стародавна българска традиция всички присъстващи бяха посрещнати с хляб и сол. По време на откриването бяха прочетени поздравителни адреси от заместник-министърът на културата на Република България Румен Димитров и кмета на кметство Свети Влас Иван Николов. Приветствие към участниците и организаторите отправи професор Николай Кравцов, председател на Международната журираща комисия. Драги друзья! Скъпи приятели, искам да поздравя организаторите на този фестивал, които полагат огромни усилия и разбира се на първо място Калоян Николов, който продължава делото на своя баща, поддържа традициите на българската нация, поддържа традициите на нациите по целия свят. Надявам се тук да видим чудеса заради творческия потенциал на прекрасните участници, които са тук. От мое име и от името на журито мога да кажа, че ще се стараем от цялото си сърце и душа да изберем най-емоционалните, най-виртуозните, най-ярките артисти, които идват като представители на своя народ. Благодаря ви много, че сте тук. Официалният старт на 8-я световен шампионат по фолклор World Folk даде президентът на ЕАФ, господин Калоян Николов. Искам първо да благодаря на всички присъстващи, че уважиха това събитие. И най-вече искам да благодаря на всички участници, че заедно ще направим един грандиозен празник на красотата и любовта и на толерантността. Искам да благодаря, разбира се, на организаторския екип. Благодаря и на домакините, на общините Бургас, Несебър, Поморие, на Свети Влас. Официално откривам 8-я световен шампионат по фолклор World Folk. Осмото издание на световния шампионат по фолклор World Folk включваше 7 конкурсни програми и голям брой съпътстващи събития, официални церемонии, екскурзии на участниците до различни дестинации в България, майсторски клас, акордеон Кравцов, 2 срещи на нациите, приятели в многообразието, 2 дефилета с участието на десетки състави от различни държави, фотоизложба, съвместна инициатива на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ с официален фотограф Георги Нуцов.
Института по математика и информатика към БАН и Институтът за етнология и фолклористика с етнографски музей при Българска академия на науките. Проектът е представен в градовете Велико Търново и Хисаря, България, както и в Йезоло, Италия и Париж, Франция. Сред първите събития от съпътстващата програма на 8-я световен шампионат по фолклор беше срещата на нациите «Приятели в многообразието», която се състоя на 25 август. Събитието премина в изключително топла и сърдечна приятелска атмосфера. Участниците демонстрираха музикални инструменти и характерни изпълнения от родния си песенен и танцов фолклор. Идеята на срещата да се създадат условия за културен обмен и приятелски отношения между представителите на различните нации намери израз в готовността на всички участници да покажат своя фолклор, но и да опознаят музиката, песните и танците на новите си чуждестранни приятели. Ние вече се чувстваме приятели в многообразието. Тук успяхме да видим много народи от различни точки на света. Това е богатото световно фолклорно наследство. И е много, много интересно. Ние сме много щастливи, че сме тук. Забавлявахме се истински. Тук хората са толкова добронамерени. Готови са да се учат. Радват се от срещата си с нас. Станахме толкова близки. Много се забавлявахме. Аз съм впечатлена. Целият свят на една сцена. Перфектно. Yes, we can, of course. Да, разбира се, можем да бъдем приятели. Тук на този фестивал срещнахме хора от колко? Три различни континента, от Азия, от Америка, от Европа. Има деца, има възрастни, всякакви хора. Това се нарича многообразие и е фантастично. Много се радваме, че сме тук. Успяхме да намерим много приятели сред групите от Индонезия, Украина, Канада и от вашата страна България. Видяхте, че българският фолклор представя кръгова форма на танца, която дава възможност да събере нациите равнопоставено, всеки да се чувства равнопоставен, да разчита на съседите до себе си и в същото време да вижда всички в кръга. Много е хубаво това, което се случва, защото това е възможност хората да се опознаят. Много хубава идея. В края на срещата на нациите, господин Калоян Николов, президент на ЕАФ, благодари на участниците от Украина, Индонезия, Канада, Великобритания, Узбекистан и България. Събитието завърши с обща снимка за спомен и нестихващи възгласи и аплодисменти. Едно от най-мащабните съпътстващи събития от програмата на 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk беше дефилето на участниците, което се състоя на 26 август в Стария Несебър. Жителите и гостите на града имаха възможност да се докоснат до богатите костюми, да видят и чуят характерните за отделните нации музикални инструменти, танци и песни. Oh,
Правилата от оценителната система на световната ранглиста по фолклор са в основата на регламента за оценяване на участниците в световния шампионат по фолклор World Folk. За шеста година председателския пост в журиращия състав беше поверен на професор Николай Кравцов, декан в Санкт-Петербургския държавен университет за култура и изкуство. Членове на комисията – маестро Георги Янков, диригент и музикален специалист, господин Валентин Халваджиев, хореограф, създател на десетки танцови произведения, и Марияна Нуцова, етнолог и програмен директор на Еврофолк ТВ. Арбитър на журиращата комисия – господин Вълко Любенов, почетен деятел на културата, режисьор и хореограф. Сред най-високите отличия от наградния фонд на световния шампионат по фолклор е номинацията «Златен Орфей», която осигурява на носителите право за участие в крайното класиране за първо, второ и трето място на шампионата. От първите три конкурсни вечери, журито на 8-то издание на форума отсъди номинацията на 4 фолклорни състава. Това е голямо щастие да участваме в толкова голям празник. Ние сме много доволни и радостни. Голямо благодаря за радушния прием, за вниманието. През цялото време чувстваме грижа към нас. Студиото е създадено преди 20 години. При нас има три възрастови групи и около 80 човека. Имаме няколко фолклорни програми. Много пътуваме. Пътуваме по цяла Европа. Като цяло ние представяме фолк цирк. Циркът е също фолклорна игра. По-рано в селото, в града, артистите са се опитвали да удивят публиката си с нещо. И ние също се опитваме да внесем повече красота в нашия фолклор, в фолклора на нашата страна, в нашите игри. Тези отличия за състава означават много, защото те ще ни сплотат още повече и занапред. Ансамбълът е създаден 2016 година. Просто се събрахме и решихме да направим най-напред мъжка фолклорна група. След това решихме да си вземем съпругите, решихме да си вземем и децата. И по този начин си направихме и този прекрасен ансамбъл, който имаме. От 35 години си занимавам с фолклор, учител съм по музика. И както възпитавам децата в училище да обичат фолклора, така искам да запазя и фолклора в нашето село. То ние се намираме на границата между двете области – Родопска и Пиринска. Както добре пеем родопски песни, така много добре можем да изпълняваме и пиринско. Но на нас в кръвта е родопската песен. Чувствам се просто чудесно, страхотно. Голяма изненада е за нас наградата, затова сме, както казват англичаните, групата е създадена през 2008 година. Хората, певците, решиха, че искат хор. Те знаеха, че съм
хоров диригент и ме попитаха не искам ли да се позанимавам с диригентството на хора. Аз казах да и се събрахме 30 души тогава. Разбира се, ние не сме професионалисти, но те се стараят много. Дават най-доброто от себе си и сега го доказаха. Много се радвам. Ние всички тук сме литовци. Живеем в Великобритания, но по националност всички сме литовци. Според преброяването в Британия живеят около 200 000 литовци, но само в Лондон е трудно да се каже. Ние сме много изненадани за наградата. Чувстваме се прекрасно. Преди шампионата, преди да дойдем тук, отделихме много часове за упражнения и репетиции. Опитваме се да сме усмихнати и да се забавляваме на сцената. Съставът е създаден през 1995, преди 23 години. Ние танцуваме ирландски танци, защото сред нас има канадци с ирландски корени. В началото ние започнахме с традиционен фолклор, но продължихме с неофолклор. Ние правим хореографиите и ние създаваме стъпките си. Ритъма, това е най-важното при нас. Ритъмът и координацията. И звукът. Произвеждаме много звуци по едно и също време. Когато сме всички заедно, става много красиво. Всички се забавляваме и затова сме усмихнати. Това е седмата страна, която посещаваме, но първият конкурс. И искаме да дойдем отново. Благодаря. След триумфа на отличените състави от първата част на състезателната програма на 8-я световен шампионат по фолклор World Folk, организаторите посрещнаха новите участници, сред които състави от България, Русия, Грузия, Черна гора, Израел, Иран, Индонезия, Южна Корея. В утрото на 30 август се проведе втората среща на нациите с надслов «Приятели в многообразието». Участниците представиха фолклора на своите страни, след което заедно пяха, танцуваха и свириха. На чуждестранните гости показаха момичетата от танцова формация Незабравка, град Несебър, с художествен ръководител Десислава Червенкова. Срещата на нациите завърши с обща снимка за спомен и размяна на подаръци, но дълго след официалния край на събитието, участниците останаха неразделени. Във втората част на 8-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk се проведе 3-дневен майсторски клас «Акордеон Кравцов», който набира все по-голяма популярност сред младите музиканти, училищните и университетски преподаватели по акордеон в България. Обучението започна с лекция на тема «Усъвършенстването на роялната клавиатура през вековете и перспективи за развитието й през 21 век».
и продължи с практическа част, в която изобретателят на нов вид акордеонна клавиатура, професор Николай Кравцов, работи с всеки от младите акордеонисти. Аз имам много последователи не само в Русия, но и в други страни, в Китай, в Латвия, в Норвегия. Аз направих модернизацията така, че да съхраня роялната клавиатура на мисленето на акордеониста и ако иска да се занимава с камерна музика, може да се занимава и на тази модернизирана клавиатура. Но той има вече октава с компактно разположени тонове, затова тези музикални структури, които са били по-рано неизпълними, стават изпълними. Това всъщност е цялата реформа. Този вид акордеони са едно бъдеще от световно значение. И колкото по-бързо българските педагоги навлязат в същината на свирене на този инструмент, толкова бързо ще направим прехода и на нашите бъдещи поколения. За мен беше много интересен този майсторски клас. Това е една клавиатура, която почти в България не се употребява и много полезно. Ето и професора показа един мъж, който на 35 години започна да свири, а сега свири прекрасно за 2 години, 3. Мисля, че не е трудно. За първи път участвам, чувствам се прекрасно да взема урок с доста голямо име в акордеона и всичко, което ми каза, ще се опитам да го направя. Конкретно той ми показа нови техники за свирене и по-лесни неща. Според мен е по-лесно да свири на този акордеон. Сред най-грандиозните събития от програмата на 8-я световен шампионат по фолклор World Folk се нареди второто дефиле на участниците във форума. Събитието се проведе в град Обзор на 31 август и стартира с кратка музикална програма пред часовниковата кула на площад Свобода, символ на града домакин. След представянето си, дефилиращите състави се отправиха към летния театър на Обзор. Следващия път ще видите втората част от обзорния филм за световния шампионат по фолклор World Folk 2018. В следващите минути пък на предаването ние ще посветим на класацията ни песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за ноември, то ще я видите в полудния и вид. Това означава, че в началото ще си припомним кои песни си оспорваха вашите гласове през октомври. След това ще излъчим песента
така победител. Ще изтеглим жребия и накрая ще ви представя и четирите песни, които ще участват в надпреварата през ноември. Всичко по реда си. Започваме с припомненето на песните на месец октомври. През октомври 2018 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Брапетруно». Изпълнението е на женска вокална група за обработен фолклор «Авлигите» от село Тетово, община Русе. Под номер 2 в същата класация и през същия месец участва песента «Яма зюмни минко». Това е групата за изворен песенен фолклор от село Смилян, община Смолян. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец октомври – «Изгреяла ясна звезда». Песента е от репертуара на фолклорна група «Касаплийка» към Народно читалище «Отец Паиси» 1927, село Ивайло, община Пазарджик. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец октомври». Слушаме «Дилмано Дилберо». Пеят децата от вокална формация «Шарен и маниста» към Народно читалище «Напредък» 1869, град Пирдоп. Така изглеждаше класацията през октомври. Време е сега да обявя песента победител. Тя е с заглавие «Яма зюмни минко». Изпълнението е на групата за автентичен фолклор от село Смилян, Смолянско. И така, приятели, казваме честито на изпълнителите, честито на техният ръководител Марияна Евтимова, както и на съпровода на гайда, който беше на Илия Учиков. Слушаме песента на месец октомври. Е, приятели, дойде времето и на любимия ми момент, този сменчето. Знаете, всяка първа седмица на месеца теглим награди, те отиват при тези, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Време да разберем кои ще са късметлиите в началото на ноември. И така, първата награда е за Тони Портиченко от Свиленград. Тони от Свиленград печели първата ни награда. За къде ще пътува? Втората. Втората е за Христофор Тошев от Каварна. Честито и на представителя на Българското Черноморие, господин Тошев от Каварна. Теменуга Павлова от Враца печели третата награда. Честито казваме и на нея. А вие, ако този път не сте били сред късметлиите, то може да гласувате през настоящия месец. Първата песен, за която може да дадете своя глас, е с заглавие «Брепетруно». Изпълнителките са от група «Авлига», която е от село Тетово, Русенско. Пожелаваме успех на сладкогласните певици. Брепетрунко, мори мала емо, брепетрунко, мала емо, ме се йоди ме мори йобидо, се йоди ме йобидо, ме ниде йоро мори не найдо, ниде йоро не найдо, ме ваше село мори дор трио, ваше село дор трио, ра прво йоро мори петрунки, прво йоро петрунки, но петрунчица мори йоро. Петрунчица Йорово, јас дол иде мори лудомла, јас дол иде лудомла, донесе фана мори на среда.
второто предложение в класацията ни за месец ноември е песента «Дилмано Дилберо». Пее детска фолклорна вокална формация «Шарени маниста» от град Пирдоп. Успех на децата! Дилмано Дилберо, Дилмано Дилберо, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо, да цъфти, да върже, да цъфти, да върже, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш. Помуни га, побуцни га, помуни га, побуцни га. Те така се сади, сади пиперо, те така се сади, сади пиперо. Успех и на песента «Станкеле». Тя е в изпълнение на народния хор към представителя на ансамбъл Войводици, село Войводово. Мястото ти е сторено, ала ти време минало, като на стар кон Божия, като на Библ Кирия. Мястото ти е сторено, ала ти време минало, като на стар кон Божия, като на Библ Кирия. Зюмнима Зюмни, ансамбъл Змейчани от село Змейца, община Доспат, ще слушаме с тази песен, която влиза в класацията ни като четвърто предложение. Приятели, това беше всичко за днес. Може да гласувате за любимата си песен на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица 5004. Третият вариант за връзка с Балкан Фолк е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. Очаквам ви пред малкия екран следващата седмица по същото време. Тогава бъдете готови да гледате втората част от обзорния филм за 8-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2018.